Ефир сме, нали? 3, 2, 1. Чакай, тихо, бе. И добър ден, вие сте с радио Ники Минаж. Днес темата е Риана и Diamonds. Тази песен е... След малко ще видите в ефир на живо Риана и ще попитаме някои въпроси за Diamonds. И да, и така. Ще се обадим на няколко души да ги попитаме какво мислят за тази песен и вие може да звънете на телефон 02 555 3455 или да ни пишете на имейла stefi1236@abv.bg. Свържете се с нас по всякакъв начин, дами и господа. По всякакъв. И по въздуха ни помиришата. И сега да повикаме Риана. Рианче! Хайде, седни тук. Добър ден, Риана, как си? Здравей, ами супер! Така. Смяташ ли да имаш турнета скоро? Ами, агентите ми смятат така, но аз съм твърде изморена, но ще приема. Страхотно, дами и господа, страхотно. Тя е в България, но моля Да. ви се наказвайте на никой. Не казвайте. Да. И Риана, разкажи ми защо си написала тази песен Diamonds. Ами, понеже, както знаете, има мъж Да, знаем. и той е много богат и ми купи диаманти. След това ги постави в едно такова. Гледате ли са? Ракета и отдолу има такова. Да, бе, Рианче. Поставя ги вътре и излетяха. И сега буквално има диаманти в небето. И това е супер скуп. Знам. Добре, за какво друго си пее в песента, освен за диаманти? За още диаманти. Страхотно, дами и господа! Дами и господа, господа и дами, страхотно, значи, освен за диаманти в песента се пее за диаманти. Това е невероятно. Да. Сега ще се обади на няколко души да ги попитим какво смятат за тази песен. И Да. Добър ден, вие сте в ефир. Кажете ни вашата... Вие какво мислите за радио... Съжалявам. Няма да почвам от начало. Кажете ви какво мислите за песента на Риана Diamonds. Ами аз лично не знам дали да й вярвам, защото един път през прозореца, като се гледах към небето, нали слушах тази песен и се замислих, нали е вечер, и се замислих, това звездилица е диамант, марсисти са диамант. И това е страхотно, дами и господа, Риани. Какво Последно. искаш? Добре, ще се обадим на още няколко човека. Добър ден ли сме или сме вечер? Май сме и двете. На ден! Добър ден! Здравейте, вие какво мислите за песента Diamonds на Риана? Ами, аз мисля, че е много яка тази песен, тя ме вдъхновява. Всеки ден я чувам по The Voice по 2-3 пъти. Много яко стимам знаете. Защо говорите така? Не, аз така ми гласа. Така Това е страхотно! не съм виновна. Ами, искате ли Добре. да ви разкажа една история днес? Да. Возех се с едни приятелки в автобуса. Да не повярваш, защо не съм използвала колата. А къде сте били? Ами, бяхме в автобуса, както казах. Ама откъде си ходили? Чакай, Или сте помисля. отишли? Къде бях, бе? Да. Бях на кънки и едни постоянно... Чух, бе! Обърни се за малко! Така. И ни засичаха постоянно, бутаха ни, както и да е. И аз реших се, защото много мразя така да ми правят, и отидох и им се разкръщях. Това Да. беше много А добре. като се прибирах, ни хванаше контрол. С моята приятелка, тук където седи в студиото, седяхме и аз си казах, ако влезе контрола, че тя ще направи на запала, аз ще разбута и си пропускаме спирката се едно, нали разбираш?
Обаче контролът така се качи под прикритие да се каже, прилича на един дядо, обаче си беше пъхнал това апаратчето в джоба. И ние си седим, той го изважда и вика картите моля. Аз му давам карта, тя беше невалидна, ама той я зачете, понеже, да, заспал леко. Една моя приятка тук в студиото, както я знаете, тя я подменяха. После отидохме до моя приятел, ето го тука. Виждате ли го? Аз съм мъж. От студиото си, така ти казвам. Така. И още една приятелка. И обаче тях, както и да е, тя си продупчи билета, скараха и се. Щото съм го придупчил чак сега, моля ви се. Да, а другата и казаха да след, така че всички слязохме, чакахме, качихме се в 11-ка, дрън. И както автобусът си пътуваше, едни от кънките слязоха. И аз само си гледам през прозореца и така. И изведнъж гледам един и той. И аз. И той. И аз. Да, и беше много странно. След като се прибрахме, слязохме, прибрахме се. И да. Много дълга история, дами, господа и дами. Сега имаме още обаждания в ефир. Ало, добър ден, вие сте с Радио Наш и хващаме за песента Diamonds на Риана. Ами, аз мисля, че Риана много секси. Риана, как ще кажеш на това? Ако си махна качулката, ще изглеждам по-добре. Добре, Рианче. Рианче, чуваш, нали? Да, добре. Това Вече е затворено, нали знаете? Така, имаме още на линия. Ало, добър ден, вие сте с Радио Ник Минаж и вашата... Какво мислите за Diamonds на Риана? Ами, аз мисля... Пак ли вие, бе? Не, бе, потикам се. Аз мисля, че трябва да си купите портокали. Пак ли вие, бе? Пак ли, бе? Всеки божи ден сте портокали, всеки божи ден, дами, господа и дами, тази жена ми се обажда. Не съм жена. Добре, този мъж ми се обажда. Не съм мъж, бе. А какво си? Изрод. Дете. Това дете ми се обажда и ми казва за тъбите портокали, господа и дами, дами и господа. Деца и други. Полови, безполови, няма значение. Имаме още една тема днес, малко по-дълго видео, така да се каже. И тя е... Не. И тя е какво правиш вкъщи, докато си сам. Вече имаме на линия. Ало, добър ден, вие какво правите вкъщи, когато сте сам? Ами аз колекционирам лепенки. Много лепенки и се залепа, когато съм сама. И си пея. Това е страхотно за теб. Още на линия. Ало, добър ден, вашите 3 имена и откъде сте? Ами, аз мисля... Вашите 3 имена и откъде сте? Ами, Пенка Драганова Петанова. Откъде сте? Ами, от... Измислен щат. Измислен щат, добре. Не го бях чувала до сега. И аз? Защо ли? Добре, че не е от Мързъл таун. Или Мързъл град ли е? Беше Мързъл град. Добре, съдете. Вие какво правите, когато сте сама, госпожо? Аз ли? Не. Ами, аз надувам музиката до дупка. И кой надувате? Кой надувате? Ами, зависи, значи... Ники мина. Това съм аз. Значи това е страхотно. Амен. Show you what you got. Изчакайте, моля. Ало, да. Нищо. Къщи. Нищо. Добре. Не знам. О, не. Не ми се идва. Ай. Дами и господа, извинете ме, но мама трябваше да вдигне. Кой не би вдигнал на мама?
Няма значение. Извинете ме. Ало? Да. Не. Що? Добре. Ай. Знам, но как ми се обади? Няма да звъниш повече. Така, дами и господа, няма значение. Още последен клиент. Защо тези клиенти са ми главата? Аз не съм магазинерка. И последен зрител за днес, за тази седмица, да, неделя. Ало, добър ден! Вие сте с Радио Ники Минаж. Вашите 3 имена, откъде сте? Ами аз съм Петър. Петър. Живков. Неделчев. Неделчев. Откъде сте? От София съм. От София. Вие какво правите, когато сте сам? Ами това подхожда малко на миналия ви въпрос за свободното време. Аз и миналия път се обадах, а сега ще го кажа, че се украсявам хата. Това е страхотно, но миналия път беше жена. Не беше жена. Значи вашия глас е женски. Колко мило. Няма значение, всички на този свят сме груби. Не ме интересува какво правите вие. Не се подигравай. Мъкнете. Затвори. И това беше за тази седмица, дами и господа. Кажете чао. Риана, кажи чао. Чао и ще се видим другата седмица. Мислех, че свършихме. И аз. Ервик. Най-добрият приятел на човека.